Ouais, attends. I tam imaš jedin, da znaš. E, tam do tebe ima jedin. Ja me pokrivaj, ja zapotičem napred. Emi, daj sa. Май го оцелих, ма не съм сигурен. Май казвам убит. Каза ли? А, добре. Убей го, убей го и оня, давай. Добре, там май е чисто. Е, тук ако нямаше дупки, ще да пресича. Да, ма има. Да, минаме през това. Аз покривам, давай. Давай, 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 давай. Е там, но у нас там един. Е там, е там. Там вдясно е, на вратата. Вдясно и напред са едно. Няма го.
Ръж, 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 че остана малко, ръж. Убит! Имат минута и половина. Аз през стените успях да убия двама отгоре, ама...